Ама каква зима ни е затиснала и я да приготвя сега сламата върху паралията. Днес е Рождество Христово. Така. Така. Я да видя сега огънят. Огънят ще изгори, май. Я да сложа дръвче. Нека си гори. Така. Кандилото да запаля. Нека си гори, бъдни вечери. Ай, айде, Булки. Ето и нас. Управете, ушатайте, колидари ще дойдат. Баба, пък вълна си имаме, кажи баба. Баба, защо сложила тази слама тук върху паралията? Тази слама е свещена черва. Исус се е родил в ясло върху слама. Затова на тази вечер трябва да присъства и тя на нашата трапеза. Сега служи, отгоре ми салът, а пък утре сламата ще я съберем и ще я сложим на подплодните дръвчета, та да родят много през идната година. Мамо, всичко вече е готово, да редим ни трапезата. Ами време е вече, мамо. Слагайте всичко, айде, момичета. Ама учи и малката да помага. Всички нека ще помага. Нека доката и да стане. А така, чедо, дай питата тука. Е така. Слагайте, слагайте. Така, добре ли е, бабо? Слагай, чето, слагай. Много добре. Всичко добре ви е научила майка ми. Тя е много умятна. Так. Щяхме да забравим да. А, служи го и него тукачка. А бабо, унази паралия там, какво да я правим? Ами, унази паралия трябва да я донесете тук с колачетата, витият кравай и с оджовичките за колидарите. Да не забравим и да се изложим. Помагай, бабо, помагай на кака и на мама. Дръж, мило. Само ги дръж. А, така. Ето, качка. А, така. Добре ли, бабо? Ту. Ой, браво. Бъдни вечер за мен е един от най-голямите празници в християнството. То е посрещането и раждането на Христос, който носи новите неща в живота на хората. Бъдни вечер за мен е нещо свято. Аз не съм от Баня. Аз съм тукашна снаха, но още в моето детство си спомням в родният ми дом, че бъдни вечер беше нещо дългоочаквано, нещо, което искам да се случи. И след това вече, когато дойдох в Баня, дошла съм 1964 година, много силно впечатление ми направи, че този обичай си е запазен в Баня почти непокътнат. А лично за себе си го разбирам като един семеен, задружен празник. И когато се съберем около трапезата, тогава си разговаряме, споделяме си кой какво се е трудил през деня или през годината и докато дойдат колидарите, си разговаряме пред обилната трапеза, такава каквато са е направили жидорята. Ела сега баба да ти сложи. Баба, виж какво венче ти е направила. С пупълчета. Та да си хубавка като кака ти. Харесваш ли за баба? Мамо, я погледни, всичко ли сме сложили според традицията, да не пропуснем нещо. Ами, сега,
питката е тук, с паричка е, нали? Паричка. Да не сте забравили. Има, има. И дрябовите пъпки. Да, сложихме ги много. Така. Така. Вареният фасул, пълнени фичушки с ориз и сармичките. Това са се, първо да кажа, за тия храни, те са храни, които като се валят и набъбват. А защо, бабо? Защо набъбват? Набъбват, бабо, това... Значи зрънцето като набъбни, то пораства. Нека така да порасте всичко, което ще се роди през другата година. Добре, бабо. Така, ето и плодовете, богатството на нашата земя. Тук са орехите, ушафът. Медът задължително. Ами, всичко сте направили както трябва. Тя, моята снахичка, си много умятна. Аз съм разговаряла с много по-възрастни хора от мен и всъщност те са оставили това, което аз сега разказвам. Те са ни го разказвали, те са идвали дори в училище, в класните стаи, за да говорят пред децата. От тях сме записали много неща. Георги Килипиров, Христо Чамуков, Леля Мара Чамукова, тя пък е създател на всичко това, което сега се прави в читалището, особено групата за изворен фолклор и Леля Костадинка Килипирова. Това са хора, от които сме черпили. Ми бъдни вечер вкъщи всички ти се събираме. Майка ми на трапезата е наслагала на бъдни вечер 7 яденица, ушав, чушки пълнини, сърми, фъстъци. Тук се гледаха много фъстъци, орехите, всичко, което постния ся, които земята ни е дала тук. Кой на бъдни вечер има грижата да приготви ястията за трапезата? Най-активно участват по-младите, ама бабата е тамадата. Тя дава нареждане, кое как да се прави. Да седнем, да почакаме. Момчетата отидаха рано сутринта в гората да секат бъдник и още ги няма, тревожа се вече. Мамо, защо ястията на бъдни вечер трябва да бъдат 7, 9 или 12? Слушайте, момичета ми, има традиция, според която на трапезата на бъдни вечер трябва да се сложи от всичко, което се ражда по нашия край. Да има изобилие, та да е щедра годината към нас. Ястията са 7, колкото са дните в седмицата. 9, колкото майката носи рожбата под сърцето си. Или 12, колкото са месеците в годината. Разбрахте ли? Разбрах, мамика. Ох, още ги няма. Мъжете се забавиха. Забавиха се. Студ, виелица да носи дойдат. И партини няма. Ама, ей, тропа се, майче идат. Слави ти, млада Бога! Славим, добре сте ни дошли. Така. Ей, дойдохте ли си най-после? Дойдохте си. Дойдохте си, позакъстряхте и жилеца притесниха. Я да ви дай сега, какво сте ви донели? Ами, постарахме са. Е, браво, дебел дъбовки тук сте усекли и, да знаете, става за бъдни. А пак, я виж, аз каква шарена коледарка съм направила на моя коледар. Заповядай, вчера. Дядо, добре си я нашарил. Хареса ли ти? Да. Задължението на мъжете, на по-младите, ги изпращаме в гората да изберат хубав дъбъв кетюк, който ще го използваме да го сложим в огнището, за да поддържа огъня да гори през цялата свята нощ. А на нас, на мен така, по-възрастните, да съм около жонорята, дай дръвца тате, дай това дядо, донеси около тях да ги нагреждам, защото може да прегрещат някъде. Знаеш ли ги? Избираме за бъдник, най-вече при нас тук е дъбово. Яко, стабилно дърво, емпол бавно гори
и е по-хубав аромат дава от самото изгаряне. И ако се спомните, още при бунтарското време, при Хайдуско, се носили листо дъбово с жълъч. Дървото, като го донесат от гората, то е обикновено дърво. А за да стане бъдник, трябва да бъде миросано. Ела да им помогнеш да миросаме дървото. Дай ми от тези чашка. Така, ето, намазваме дървото с осветено в църквата масло. Ето, тук издълбаваме от на дупка и в нея ще сипим от осветеното масло. Достатъчно. Дай ми сега другата чашка. Така, в нея има винце. Слагаме в дупката и от него. Там я на къде ли са готвили жилрак, а? Браво! Така. Слагаме няколко зрънца и тъмян в от дупката. Така. И почти сме готови. Остава да затворим дупката с този дървен чеп. Ето ти последното. Завиваме бъдника с този бял плат и го оставяме пред камината. И после ще го палим. Да гори през цялата свята нощ. Град Баня се намира в югоизточната част на Стрямската долина. Историята на града е многовековна. Първите находки, които са открити тук, датират още от новокаменната епоха, или това е 6-то хилядолетие преди Христа. Има находки от доста по-късен период, това е античността. Има тракийски селища, открит е тракийски некропол с 5 надгробни могили. През средновековието също има живот в Баня. От този период има открити 2 златни съкровища. Живота продължава и през османското водичество, когато всъщност той се измества доста на север от минералните извори, но пък около минералните извори доста бързо се развива живота. Тогава там възникват 4 гостоприемници и всъщност за първи път Баня се споминава като град някъде в края на 16 век. От тогава до наши дни град Баня е известен с своите ликовити минерални извори и културно-исторически обекти. Препитанието на хората е било свързано с производството на розовото масло. Освен това, гостоприемниците, които ви казах, или хановите, както са ги наричали, тъй като тогава Баня е посещавана още тогава заради топлите си минерални извори. Легендата за минералната вода разказва, че преди много години Богородица дошла под нашите земи, като за първи път тя е стъпила близо до Бургас, а след това се отправила и към вътрешността. И като всяко свещено създание, тя почти се носила над земята и не я докосвала, но тук там стъпвала и я докосвала с пръстите си, а тогава под краката й бликвали горещи минерални извори. Минавайки веднъж от тук с сина си Христос, тя спряла за да го изкъпе. Направила кладенче, от което бликнала гореща минерална вода. Това са и каптажите днес, където, това е място, където те се намират, и това е най-старата баня с голям басейн и с голям черен камък по средата. На камъка има 2 стъпки – голяма и малка. Малката е на Исус Христос, а голямата е на Света Богородица. Айде сега да отидем при софрата, за да видим какво са ни приготвили. Така. Айде минавайте сега. Сядай, айде, дядо, отивай се на мястото и ти. Ама защо само пост няма сте служили на тази софра? Днес е последния ден от коледните пости, Чемо. На трапезата сме сложили всичко, което ражда нашата земя. А с хляба, който ще похапнем, изпратим с добро старата година и ще споменем с хубаво
идващата. Имало в баня мома на име Божура. Тя била с лице бяло, бяло и румено, с нога тънка, тънка и дълга. Тя била обещана на българин. Всеки ден момата ходила да работи на полето край селото. Харесала турчинът Исмаил и решил, че трябва да я има. Така той посредил момата и решил да я насили. Момата обаче се дърпала и буйствала. Озлобен от факта, че момата се дърпа, той отрязал градите и ги захвърлил там, където сега се намира местността Момини гърди. Когато разбрал това, горенникът на момата обяснял, сбил се с турчина и го захвърлил в дерето, което до ден днешен носи неговото име. Легендата за табакови камъни се разказва и до днес. Над град Баня всички могат да ги видят. Имало една мома, добра, която се заженила, но майка й не харесала избранника на дъщеря си, табака. Дошло време за сватбата. Майката проклела и казала: «Дано на дърви и камъни станете». Докато вървяла спокойно сватбата, всички останали на място, вкаменили се. Затова местността на лузята се нарича Табакови камъни. Една от забележителностите на Баня е така наречената царска вила, или това е царският дворец. Започва неговото строителство през 1929 година, когато Борис III идва тук, бил е на гости на братя Багарови. Тогава за първи път се възползва от минералните бани и всъщност установява, че те са изключително лечебни. Това е една от шесте къщи, собственост на фамилията Кобургоцки и всъщност единствената, която е строена с лични средства на Борис III. По-късно, когато е построена царската вила за нуждите на царското семейство, в дясното крило на централната баня е построен басейн, съществува и до ден днешен като царската баня. Друга културно-историческа забележителност, това е Банинската църква. Тя е създадена през 1860 година. За църквата и с село Баня се свързват последните 10 години от живота на последния български екзарх. Това е екзарх Стефан. Културно-исторически обекти и нашето училище, което отваря врати през 1878 година и вече 138 години възпитава младото поколение на град Баня и, разбира се, не на последно место като културно-историческа забележителност. Това е читалището. Създадено е през 1914 година от родолюбиви българи. Доста по-късно е построена неговата сграда, едва през 1952 година. До ден днешен можем да кажем, че едно негаснищо огнище на българщината и родолюбието. А сега чуйте какво ще ви разкаже майка ви за хляба. Хлябът е божество. Да се хвърля хляб е грехота. Дори трохите на хляба не се газят. Пред хляба лоши думи не се изричат. Хляба е свързан целия живот на българин. Хляб се меси за новороден. С хляб се посреща младото семейство. Хляб се раздава при кончината на хора. Запомнете, без хляб няма живот. Затуй най-светлите си празници народът ни посреща с хляб. Хляба, ако трябва да се върна отново в детството си, си спомням моя дядо, който беше много възрастен човек, защото когато аз съм се родила, дядо ми е бил на 80 години. И той е 80 годишен старец, ме е отгледал. Той го правеше съвсем истински. Никога не ни позволяваше троха да падне и да я стъпчем. Не. Аз съм го виждала как се сложи ръката под месалчето и се събере трохичките и се ги лапне. От тогава това благоловение към хляба си го имам. Майко, помниш ли? Ти ми разправяш една приказка за хляба, помниш ли? Помня си не, как да не помня? Бабо, разкажи я. Ами, слушайте тогава. Така,
вървяла по пътя голяма сватба. Изведнъж смок препречил пътя. Не пуска да се мине. Молили се сватбарите и с добро, и с зло не се маха. Не щеш ли, насред пътя се задал хляба. Щом го видял, смокът потънал в дън земя и се скрил така, че вече никой нито го чул, нито го видял. Зачудили се сватбарите, как така е изплашил страшилището? Хлябът мъдро отговорил. Аз съм голям и силен. Есенец, като ме хвърлят в земята, цели 6 месеца лежа и трая. Лято спък със сърпът ме режат, на снопи ме връзват, пак си трая. После ме карат на воденицата. Мелят ме между 2 тежки камъка, а оттам жените ме слагат в нощовите, месят ме, обръщат ме и в огън ме текат. Чак тогава целият свят ме иска и не може без мене. Ей, от той ми иде силата. Значи, за това си казва, от хляба по-голямо няма. А, така си е. Деца, я ми кажете, кого меси хлябата на нашата трапеза? Кака и мама. На нашата трапеза за бъдни вечер питката е като основно като хляба. Ние нямаме баница на бъдни вечер. В някои краища виждам, че слагат и баница. Но при нас баницата е характерна повече за новогодишната или за сурва. Тази пита се замества единствено само с водичка. Няма мляко, няма яйца, няма такива неща. Водичка, брашънце, сол и кваса. Но отгоре богато се е украсявала. Това е обреден хляб, деца. Боговица се нарича. Това не е просто нещо, а е цяла картина. Ето тук са житните класове. Слънцето, харманът, кошарите, гроздето, бъчвата. Тук е скрит целият трудов живот на хората през отделните сезони. Зато и те приказвам за благословията ти, тато. Я, аз да отбира по-сериозни въгленчета, за да мом да прикадим. Ето го търя. Дай ми тъмянчето. Ето, дяда. А, така. Благословена да е земята и да ражда повече жито през зимната година. Дай Боже. Амин, дай Боже. Хляба задължително го взема най-възрастния в семейството и го вдига високо, прави благословията, а високо го вдига, това пак е символ, за да може житото да израсте. Стопанинът е върховният, най-важният тукана. Дига питата, благославия, пожелава на семейството
всичко най-хубаво, да са живи, здрави, са щастливи. Първият залък задължително се поставя пред иконата на Богородица. После се вдига пак високо на камината, втори залък, третият е за трапезата и чак след това вече най-възрастният човек разчупва питата, като в нашия край се започва от най-маничкото. Първото залче е на Богородица. Да е пълна къщата ни. Да е спорен трудът на урачите и да е убила трапеза на народа ни. Дай Боже, дай Боже. Дай Боже. А сега на всеки го от вас ще отчупят боговицата. Заповядай, чедо. Заповядай. Заповядай, снахо. Благодаря ти, тате. Чакай да даме на внучката, на най-красивата. Заповядай, дъще. Благодаря, дядо. Заповядай, сине. Си, тате. Е, бабче, и за теб има. Жив и здрав да си ми, дядо. Ето, и за мен се очупа. А, така. Така. И да знаете, деца, във всяко от къщитата има и късметче. Я да видим на кому какъв късмет се е паднало. Ай, на мен се падна учението. Голям съм късметлика. Браво, браво, детето ми. Без наука няма сполука. О, на мен се падна мързила. На мен се падна градината. Ще има да се трудя цяла година. Ти би стои се работила. А на мен? На мен къщата. Ще я чистя и ще я белосвам, та да блесне като първа хубавица. Да, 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 да. То мен пък е парата. Ще има да печеля тази година. Ще си купим още животни, ще си построим нов кошарник, ще има пари за нови дрехи и книжки за децата. Така, на мене, на мене си падна хурката. Ще има да ви напреда и наплета топли чорапки за зима. Ти го умееш, мамо, умееш го. Благодаря, дъще. А на мене, знаете ли, че пак са паднаха нивите. Ще ги натуря с оборския тор от животните, ще ги разоравам ситно, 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 ще ги засея с най-хубавото зърно, да може през едната година да има повече хляб на трапезата ни. Хубави са ни късметите, а сега нека си вземем от кутела по зрънце жито. За почет към хляба. Приведете се, деца. Приведете се да класовете да тежат и да са по-пълни. Ей, така да сме приведени като класовете. А, така. А, сега ти се сега.